топката на вратата Калин Ивчев. Момент сега. Илян Антонов. Какъв пропуск на капитана. И това е гол, но има маркирана засада на Виктор Михайлов. Владеят домакините топката. Напред към Виктор Михайлов, заедно с Стефан Тодоров, Колев, Славчев, Галин Славчев. В центъра към Илян Антонов. Преимущество. За положение Илян Антонов просто 100% пропуск от негова страна в тази втора минута. Отново голмайстора Стефан Тодоров. Не успя този път да овладее топката. Антонов. Колев наляво към Стефан Тодоров. С едно отиграват футболистите на Ком. Сандров е отишъл и той там да организира нещата. Стефан Тодоров. Колев. Наляво към капитана Антонов. Няма какво. Коминьор Берковица води на Балкан Ботевград. С 1-0. Колев се справи там. Отново той. Тясно към Галин Славчев. Александров с едно към Ивайло Иванов, 17 Дилян Колев, 13 Георги Александров, с номер 14 Галин Славчев, 18 голмайсторът Стефан Тодоров, 10 номер Илян Антонов. С кой да играе капитан Стойчовски? Сега Колев в коридор към капитан Михайлов. Добър пас към Колев. Галин Славчев ще опита далече на Галин Славчев към Колев. Той към Антонов. Добро двойно подаване. И Ъглов. За също ново име в състава на Коминьор. Колев надясно към Славчев. Тръгва Галин Славчев. Успя да стигне младият футболист на Вихрен топката и сега възможност за постепенна атака на 20 минути игра. На стадион Мрамор няма отбелязани голове. Коминьор срещу Вихрен Сандански. Виктор Михайлов. Справи се Виктор Михайлов. Колев, Михайлов, Славчев отлясно. Перфектен пас към Галин Славчев. Той опитват се. Към Галин Славчев. Галин Славчев се справи с първата ситуация. Сега Колев. Добре, Колев. Продължава младежкият национал. Ненов към Колев. Галин Славчев.